Здравейте, аз съм Мариана Векилска. Вие сте с България в 60 минути. Петък е, а от понеделник разхлабват мерките. Да не бързаме обаче. Ето какво ще видите в предаването днес. Седмицата на гората залесяват част от изгорялата растителност. В Русе започна кампания за премахване на старите и изоставени коли от улиците. Как във Варненския зоопарк отбелязват специален рожден ден на емблематична двойка черни лебеди. На картата на България ви показваме местата, до които стигаме днес чрез нашите репортери. Русе, Пловдив, село Столетово, село Драганово, Влахи, Силистра, Благоевград, Варна. А наживо предават Роман Сушков, Ники Решинов, Станислава Христозова, Нирела Дончева. Здравейте, момичета и момчета! Радвам се да ви видя! Започваме! Седмицата на гората продължи залесяването на част от изгорелите терени в Кресненското дефиле през 2017. Върху опожарените площи в Кресна и Симитли се засаждат предимно бор и дъб. В същото време горски служители поискаха промяна на закона по отношение на правомощията на служителите, докато са на терен. Мотивът им е честите нападения срещу тях през последната една година. Репортаж на Слави Илиев. Продължава работата за преодоляване на щетите от големия пожар, засегнал 13 000 декара държавна горска площ. От тях напълно освободени са около 6500 декара, които се почистват, подготвя се почвата и се засаждат нови фиданки. В момента се извършва залесяване, предстои ни и есенно залесяване на тази територия. И 2022 година ще залесяваме тук пролета. Имаме много около 1500 декара още да залесим от всичките изгорели площи. Засаждането се извършва с контейнери фиданки от черен бор, който е сухоустойчив вид. Фиданките с закрита коренна система имат висок процент на прихващане. Затова експертите са убедени, че след време на мястото ще израсне смесена гора от зимен дъб, цер, бял и черен бор, която ще устои на климатичните промени. Екипът на БНТ също се включва в залесяването на опожарения преди 4 години район на село Влахи. Айде и нашето борче. Общо 2500 декара за предвидени за залесяване тази пролет. Към момента вече сме на 700 декара залесени, като 70 декара са само за една седмица от служителите на Югозападно държавно предприятие Седмицата на гората. Вече има и целева помощ за възстановяване на 3550 декара. Средствата, които отпускаме тук за този участък са 1 милион и 300 хиляди. Лева. Отделно отпускаме още 1 милион и 300 хиляди за изграждане на горски пътища и водоеми, отново с бенефициент Югозападното предприятие. Седмицата на гората обаче горските служители отново поискаха повече правомощия в борбата с бракониерите и незаконната сеч. Ако може закона да се промени в тази посока, да защитат нашите служители, за да могат да си вършат техните задължения, те дете извършват нарушенията си, мислят, че това е така безстопанствено и могат да отрежат, да продадат и да се възползват от това нещо. Основно усилията трябва да бъдат в посока да не остават нарушителите с чувство за ненаказаност. Тоест там, където имаме съставени актове, издадени наказателни постановления, да бъдат събирани глобите. Тоест трябва да имаме добре работещо наказателно производство, за да може хората да са убедени, че извършвайки нарушения, те ще бъдат наказани, защото в момента чувство за безнаказаност е пълно. Средно 18-20% е събираемостта на наказателните постановления, издадени на нарушителите. От друга страна трябва да бъде затруднена обаче законово работата на потребителите на тази добита незаконно дървесина.
трябва да имаме по-строги санкции на преработвателите и въобще на фирмите или хората, които ползват незаконно добита дървесина, тъй като в момента те остават малко в страни, а всъщност те са причината или повода да има такива нарушения. Ако няма потребление, нарушителя няма да отиде да сече безсмислено дървесина. Горските стопанства обаче отбелязват, че има и чувствително подобряване на охраната и намаляване на нарушенията след въвеждането на телефон 112. Според тях нарушенията са концентрирани предимно в няколко населени места, като Петрич, Разлог, Ихтиман и Самоков, където има по-големи малцинствени групи. Сериозен проблем повдигат горските за пореден път, свързан с незаконния добив на дървесина. Дали обаче сега или по-нататък или някога властта ще ги чуе и ще направи нещо, за да се реши този проблем, е отделен въпрос. Като че ли точно в този момент по-скоро не, защото те се чудят как да се коалират, как да се комбинират и кой как ще управлява. И от грижата за природата към грижата за градската среда. В Русе се активизира кампанията по премахването на изоставените коли от улиците на града. Предупредителните стикери и заплахата от глоба явно дават резултат. Много собственици са предпочели сами да предадат колите си за скрап. А други са се простили безвъзмездно с тях. На живо от Русе включваме Роман Сушков. Здравей, Романе! Здравейте, Мариана, след малко ще разберете, че грижа не е само грижа за градската среда, а е грижа и за природата. Привет от Центъра за разкомплектоване на излезе от употреба моторни превозни средства. Искам да ви покажа ето този жълтав автомобил. Той е един от няколкото принудително репатрирани тук автомобила в този център. Процедурата в община Русе беше ускорена и опростена, така че много бързо да могат подобни автомобили да пристигат тук, за да бъдат обезопасени и да бъдат раздробени на части. Сега, за условията, при които те пристигат, ще говорим първо накратко с Станислав Тевекилиев, който е управител на този център. При какви условия пристигат колите при вас? Здравейте. Нашата фирма има сключен договор с община Русе за събирането, транспортирането и съхранението на автомобилите, изоставените автомобили на територията на област Русе. Последвано, ако този автомобил не бъде потърсен, последващото разкомплектоване на автомобила. Така, автомобила тук при нас, след като нашия грижа е да бъде той транспортиран до нашата... Вие го транспортирате? Ние го транспортираме, престоява 3 месеца и след това, ако той не бъде потърсен от собственика, след това бива разкомплектован. Ако през това време все пак собственика го потърси, заплащат се определени такси, които не са малки, за самото транспортиране и за съхранението му в самия имот. Аз ви предлагам да продължим този разговор след малко за съдбата на ветераните от тук нататък, а вие вижте съвсем актуална информация от община Русе. Мога да кажа, че в момента има над 150 проверени от автомобила. От тези 150, 98 са с стикери, което означава, че са започнали вече действия за установяване самоличността на собствениците на автомобилите. 71 от проверените автомобили са в процедура. Това означава, че или собствениците трябва да си ги преместят, или след 14-дневния срок общината ще ги премести. До сега, към днешна дата, 25 автомобила са преместени доброволно от собствениците. И мисля, че 7 автомобила имаме преместени принудително. Но това е една дейност, която се развива и продължава ежеседмично, така че всяка седмица цифрите са различни. Основното, което трябва да знаят жителите на град Русе, че целта е не те да бъдат наказани, а целта да се осигуряват паркоместа. Тъй като знаете, паркирането в град Русе е доста голям проблем. Не е необходимо да паркираме в тревни площи или на тротуари, след като има възможност да използваме улици и паркинги, където трябва да стоят и да паркират автомобили, които имат право да извършват това. Ами и така, до вчера маркираните автомобили бяха около 100. Чухте от господин Неде, вече са 150, увеличава се бройката. Освен това се увеличава бройката на тези, които доброволно докарват тук колите си. Но нека да се върнем на съхранението на колите. Тук все пак това е собственост, чужда собственост. На какви условия отговаряте, за да може да съхранявате безопасното колите? Не, това е също важен момент.
имаме достатъчно площ, за да съхраним доста автомобили. Самата площадка е охраняема денонощно, има видеонаблюдение и е оградена, така че да има безопасност на автомобилите, които са тук при нас за съхранение. Как ги обезопасявате тези коли? Те са стотици, вероятно и хиляди, не знам, това е цяло море от стари коли. Самото разкомплектоване на автомобилите. Да. При изтичането на оказания срок от 3 месеца, автомобилите се източват от вредните течности, които са антифризи, масла и така нататък. След това се разкомплектоват, като се изваждат различните компоненти и се отделят, като след това самата фирма има сключен договор за всеки един отпадък с крайна рециклираща компания, която след това ги претопява и ги прави на нови изделия. Това е също ваша грижа. Те не се претопяват тук, не се мачкат, просто ги транспортирате до там? Да, ние ги транспортираме при тях и те вече от тук нататък участват в производството на нови продукти. Много важен еко-аспект представяте, т.е. това не е просто едно унищожаване на автомобилите, но и грижа за природата? Абсолютно, има доста дейност, докато стигне до крайното разкомплектоване на автомобила. Доста труд е, но това е нашата дейност, крайна сметка. Отнемате чужда собственост. Има ли сте до сега проблеми някой да излезе, да каже нещо лошо, да ви се изкара? Не, до момента не е. Мисля, че община Русе представя толкова много време за всеки един собственик на автомобил. 3 месеца и дори когато ние ги приемем тези автомобили, все пак има още 3 месеца, в които той може да го потърси автомобила, така че мисля, че... Може да го потърси, но нека да кажем нещо важно. Взема се такса за транспортирането на колата до тук и не само. Какво още? Имаме и такса за престой, която се генерира всеки ден. Така че колкото по-бързо автомобила бъде върнат обратно на собственика, толкова по-малка такса ще заплати. Истина ли, че хората са се постреснали, тези, които имат подобни коли? Определено. По наше наблюдение в последния месец и половина имаме над 20 автомобила с стикери залепени. Отделно има и доста автомобили, които просто са чули хора, някой им е казал, познат, роднина и така нататък. И те сами доброволно се обаждат и все пак получават пари за тези автомобили. Нека да кажем, че има и съдействието на полицията, не е просто хаотично обикаляне на град Русе, защото колите са стотици, може би и хиляди в града. Да, разбира се. Разбира се, че има съдействие на полицията. Като цяло екипа на господин Ненев се справят в последните месеци доста добре, мога да кажа, защото, както казвам, доброволно, които предават автомобили, се увеличават със всеки изминал ден и кампанията, която се провежда и към момента от вас, медии като вас, мисля, че е доста успешна и това е начина в близко бъдеще това да не е проблема, а по-скоро единични случаи, когато ще се предават такива автомобили към нас. Добре, благодаря ви, успех в тази работа. Завършваме така с един призив кратък. Вместо да бъдете глобени, вместо да плащате за нищо, т.е. да ви вземат колата безвъзмездно, по-добре е да си я предадете за скрап. Така и ще получите някой лев по-добре от останалото. Прав си, Романе, благодаря ти за съвета към всички. И твоето включване ми напомня да проверим как върви тази кампания в Благоевград, защото там започнаха същото преди Коледа. Имаше доста сериозен отпор от някои така граждани, така че ще го направим следващата седмица. Важна тема сега за семействата в Пловдив. Родители, които не са успели да намерят място за детето си в детска градина, ще могат да кандидатства за подпомагане от общината. Знаете, проблемът с приема в градините в големите градове е наистина сериозен. Затова от репортера ни Николай Решинов сега очакваме да даде повече подробности за това какви са критериите, на които трябва да отговарят семействата да се възползват от това подпомагане. Ники, здравей! Добър ден, Мариана, добър ден и на зрителите на България в 60 минути. Аз се намирам в една определено от най-желаната и най-предпочитана детска градина в Пловдив, детска градина Мирослава. Нека първо да дадем пример каква точно е ситуацията тук. Питам сега старши учителят госпожа Мария Стаматова. Каква е картинката? Това е най-желаната, една от най-желаните в района и в Пловдив детска градина. Колко деца кандидатстват и какъв е процента на тези, които не успяват да влязат?
Добър ден на всички зрители на Българска национална телевизия. Според нас процентът всяка година е различен. Миналата учебна година имахме обявени две първи групи и процентът беше на невлезлите деца около 10%, за които обаче беше осигурено место в други детски градини. През тази година очакваме, че процентът ще е по-голям, защото имаме обявени места само за една възрастова първа група. Благодаря ви. Това е картинката в детска градина Мирослава. Средно около 6-7% е за целия град процентът на родителите, които не успяват да намерят място за детето си в предпочитаната детска градина. Все пак места могат да се намерят в града, но много често тези забавачки не са удобни за родителите, трябва да пътуват дълго, не са близо до работата им. Затова някой от тях прибягва до услугите на частни детски градини, частни занимални или пък наемат учител. Важно е сега да знаят и да ни слушат внимателно тези родители, защото ако имат официални платежни документи за тази дейност, те ще могат да кандидатстват по новата програма и част от парите, които те са изразходвали за това, че не са успели в общия прием в електронната система да класират детето си, да им се възстановят. Как ще стане? Това ще ни каже началникът на отдел образование в община Пловдив, Донка Щилянова. Здравейте! Здравейте! Ще са условията, на които трябва да отговарят тези родители. Нека кажем кои са. Да, за да подадат заявление и то да бъде одобрено, трябва едновременно да отговарят на 6 условия. Това са, първо, децата трябва да са кандидатствали за общинска или държавна детска градина. И да не са приети. Освен това, трябва да им е предложено от общината равностойно място в друга детска градина или училище в прилежащия им район по настоящ адрес. Децата, които са на задължителна предучилищна възраст, задължително трябва да са записани в самостоятелна организация на предучилищното образование в общинска или в държавна детска градина или в частна детска градина на целодневна, полудневна или почасова организация. Друго условие е, ако децата в задължителна предучилищна възраст посещават частна детска градина, то тя трябва да не е включена в системата на държавно финансиране. И последното условие е децата, родителите по-скоро, да не бъдат подпомагани за същата дейност с държавни средства или по оперативни програми, всъщност за дейността обучение и отглеждане на техните деца. Какви са сроковете за кандидатстване? Как става самото кандидатстване? И реално можем ли да прогнозираме какъв брой родители ще бъдат подпомогнати? Към момента до края на месец април родителите трябва да подадат заявления в общината в отдел образование. След което, ако те бъдат одобрени, ще получат писменно уведомление от кмета на община Пловдив. След което до 5 юни те трябва да подадат искания в община Пловдив, придружени с разходооправдателни документи и договори, сключени или с частна детска градина, или с юридическо лице с нестопанска дейност. Това са детски центрове, занимални, или да има сключен договор с физическо лице, учител, което договора да е за обучение и отглеждане на детето им. Нека да кажем, че родителите да не очакват, че цялата сума, която са инвестирали, ще им бъде възстановена. Това те първо ще преценяват в Министерски съвет и Просветното ведомство, нали така? Да, за всяка учебна година министърът на образованието издава заповед за максималния размер на сумата, която родителите могат да получават на месец. За тази учебна година това са 291 лева. Максималната сума. Все пак е вид подкрепа и то не малка. Госпожо Стаматова, отново към вас. Кой е водещия критерий? Вие сте човек с опит, когато родител избира и посочва детското заведение за своето дете, което ще бъде в първа група. Политиката на детската градина. В детска градина Мирослава от 5 години вече успешно се осъществява Монтесори педагогика. Освен това, базата е изключително добра, учителите са на ниво и в общността сме изключително избирана детска градина. Какви са вашите наблюдения за родителя? Кое е водещото? Градината да е близо до работа или до дома, до адрес? По-скоро градината да е предпочитана сред останалите родители.
Добре, очевидно да, има такива, Мариана, неформални класации между родителите, различните така форуми на майки, класации и неформални, както казах, на това кое учебно заведение е елитното. Лично ако питаш мен, най-близкото и най-удобното за детето трябва да бъде предпочитаното място. Пълна информация, да кажем, на нашите зрители от Пловдив, които се вълнуват за това какви са точните критерии, могат да намерят на интернет страницата на община Пловдив. Важният срок за кандидатстване е 30 април, а подкрепата е важна, защото наистина между 6-7 до 10% от родителите не могат да намерят място в желаната група за своето дете. Благодаря ти, Ники, за тази полезна информация. Хващам се точно за думите ти. Съм напълно съгласна с теб, че не е важно детската градина да е елитна. Нашето дете ще си расте умно и здраво и в детската градина, която е най-близо, само че тогава ще се чувства много по-добре, вместо да пътува. България в 60 минути продължава. Ето как. Нов живот за старо изоставено училище. Ще стане център на занаятите. Къде и как ще ви покажем на живо след минути. Да се храниш вкусно и здравословно. Какво предлага кухнята на баба? Ръчно изработени играчки и кукли от прежда. Как се правят и какви са техните предимства пред пластмасови? Жителите на Карловското село Столетово искат да дадат нов живот на бившето училище в селото, което е наблизо 100 години. Сградата се руши и експонатите, изложени в него, са под заплаха. Да оправим покрива на училището, което днес пази бита на столетовци, и с този призив местните хора започнаха кампания за набиране на средства и така свикване на доброволческа група, която да направи ремонта. А какви са плановете им конкретно, ще научим от Станислава Христозова на живо. Здравей, Станислава! Здравей, Мариана! Здравейте и на уважаемите зрители на България в 60 минути. Намирам се в една от класните стаи на вече 100 годишното бивше начално училище в Карловското село Столетово. Тук може да видите, зад мен все още се съхранява дъската, която е на повече от 70 години, както и едно много автентично старо сметало. За съжаление обаче, сградата се намира в окаяно състояние, затова и местните жители започнаха една кампания, за която, разбира се, ще разберем повече, тъй като желанието им е това училище да се превърне в център на занаятите и децата да могат да научат какво са правили предците й в миналото. Тук е Мирослав Колев, кмета на Карловското село Столетово. Кажете ни в какво състояние се намира сградата. Да, така е. Аз изказвам благодарност на всички, които досега се включиха в кампанията, за да поправим покрива. Наистина покрива се нуждае от ремонт, защото има пропадани и ще загубим цялата сграда и това, което пазим в нея. Спомените наистина са много. Над 50% от събраните средства са вече налични. Благодаря на хората, които помогнаха за това. Радвам се, че продължаваме и че се отзовахте и вие, за да ни помогнете. Тук е и дългогодишен преподавател и директор на училището в Карловското село, госпожа Гергана Тодорова. Здравейте, какви спомени пазите от времето, когато бяхте преподавател? Спомените са много. Особено сега, когато се намирам в стаята на първи клас. И до 2008 година тук винаги сме посрещали всички деца от Столетово, са учили тук в нашето училище. Не мога да кажа точната бройка колко деца са минали през тези години, но мога да гарантирам, че нито едно дете от Столетово не е учило на друго място от началния курс. Е, и особено съм щастлива пък, че моя любим ученик, кмета на Столетово, подеха тая инициатива училището да бъде музей с бившия кмет, дългогодишен Славчо Тодоров, и поеха тая инициатива да направят училището музей и го запазиха. Сега знам, че никога повече няма да има на тия чинове деца да чуем училищния звънец, но дано да доживея да видя училището отремонтирано. И когато излизаме в Столетово, винаги да остане едно кътче, което да казваме: това е нашето училище. Училището. Отиваме към училището. Това е моето желание. Благодаря на всички и призовавам, които ме познават, които съм учила, моите връзници,
кой с каквото може да помогнем на Мирослав да направим училището отново такова, каквото трябва да бъде. За зрителите, мерси на БНТ, трябва да кажем, че училището не функционира от 2008 година и сега ще ви разходя, за да ви покажа, че всъщност това не е само сграда. Тук се усеща духа на миналото и в чест на 90 годишнината от местното читалище. Ето в тази бивша класна стая беше в разположена етнографска сбирка, в която се съхраняват автентични оръдия, които ще ни каже повече Любомир Петров, секретаря на местното читалище. Това всъщност са оръдия, които са дарени от стари местни занаячии, нали така? Точно така. Здравейте. Това са оръдия на труда, запазени от потомствени майстори занаячии от Столетово. Особено емблематичен тук е стънът. Идеята на местното читалище е да обособим това място като център, в който да се провеждат демонстрации от областта на гранчарството, шивачеството, такачеството и бачварството. В Столетово има потомствени майстори, които са наследили тези занаяти от своите прадядовци и прабаби. Те ще се включат така на драго сърце в демонстрациите. За съжаление няма останали живи хора, които са се занимавали с гранчарство, но бихме могли да привлечем външни хора, които да се отзоват в изпълнението на тази задача. Разходете ми и кажете какво ще съхранявате тук, ето например в тази част на стаята. А тук са запазени общо взето други предмети от бита на столетовци. Тук може да видите оръдия, които са обработвали земята. И други. За съжаление, това може да стане възможно едва след като направим ремонт на покрива, защото той тече. Както може да видите тук, стените се пропиват от влага след едни обилни дъждове. И това е начинът да съхраним това място и един вид да вдъхнем живот, защото училището няма да бъде запазено в вида, в който го познават поколения столетовци, местни даскали и възпитаници, но то своеобразно ще продължи да живее, разказвайки историята на столетовци. Сградата е общинска собственост. Доколкото знаем, вие сте входирали искане до местната власт да придобиете някакво право да я стопанисвате. Точно така. Подали сме до кмета на община Карлово докладна записка за това сградата да бъде предоставена на читалището за безвъзмездно стопанисване и управление, за да може след като, надявам се, изпълним този ремонт, ние така свободно да продължим да довършим започнатото, както се казва. Благодаря много. Както виждате, тук местните хора тъгуват много за това, че сградата на предишното бивше училище тъне в разруха. Надяваме се да откликнат повече местни хора, а и такива, които живеят в чужбина, тъй като знаем, че преди много години много от хората, които са живяли тук, вече са намерили препитание извън граница. А ние се надяваме след известно време отново да се върнем тук и да ви покажем сграда, изпълнена с живот и деца, които се учат на местните занаяти. Дано, Стаси, наистина много прочувствана и вълнуваща беше тази, това, което каза бившата учителка в това училище. Поздравления и за инициативата на хората от Столетово, които искат да съхранят сградата на бившето училище, където би могло да има един пъстър етнографски музей. Чуден пример и за гражданска и човешка активност е това, което правят те, и за добро. Ние търсим доброто заедно с вас и продължаваме с още една такава история. Рицари на доброто от Силистра се грижат за деца от града. Това е организация, която съществува вече 11 години и е помогнала на десетки ученици и студенти, останали с един родител. Още за благородното им дело ще ви разкажем сега. Димитър и Стефан са братя, изгубили баща си преди години в автомобилна катастрофа. От тогава организацията помага на майката за отглеждането на момчетата. Най-често получават пособия за училище. Помощни средства, линии, тригънат за жертани, скисници, боички. Така им помагат да се усъвършенствам. Момчетата не крият благодарността си към дарителите. Искам да им благодаря за добрите им сърца. Да са живи и здрави и да продължават все така.
Сред благодетелите е офталмологът доктор Анна Сапунджиева. Участва в различни кампании на организацията «Рицари на доброто». Децата са нашето бъдеще и те винаги заслужават всичко най-добро, да израснат здрави, радостни, щастливи. За съжаление, не всички имат този шанс, поне малко радост да им донесем и се надявам за напред да им се случат хубави неща, да се образоват и да са успешни хора. Хубаво е, когато човек дава, за да може някой друг да получи нещо, но е много трудно, когато отидем да предаваме това, което е предадено за нас, да го предадем на този, който трябва да го получи е в нужда. Там в очите и в поведението се крие доста тъга. Тази идея възникна от учители, детски учителки, начални учителки, които забелязаха огромната болка в очите на децата, останали с един родител. Това са деца, които въпреки всичко са осъзнали, че трябва да са много добри в това, което вършат, че трябва да се образуват прекрасно и че трябва сами да си помогнат, да се измъкнат от оная бездна, в която са. Освен с дрехи, обувки и учебни пособия, от организацията подпомагат децата и младежите в нужда с покриването на студентски такси или закупуването на медикаменти за скъпо лечение. Поредната им кампания е посветена на предстоящия Великден. Събират храни, с които да зарадват за празника полусираците. Всички, които искат да се включат в благородната инициатива, могат да се свържат с Рицарите на доброто на страницата им във Фейсбук. Да, добре дошли. Събираме и показваме и добри идеи за здравословно хранене на децата ни. Идеята е да съберем храната, да я приготвим, да я сложим в кутия и те да си я носят в училище. Особена актуалност добива кампанията ни от време на време, тъй като децата ту са в карантина, ту са учат в къщи, ту не. Но от понеделник отново се връщат по график в училище, така че следва една добра идея за храна. В рубриката ни Храна в кутия, която е посветена на здравословното хранене на децата, днес отиваме на гости в кухнята на баба. Да, банички, мекички, знаем какво готви баба, но факт е, че много баби на село са отгледали поколения здрави мъже и жени, именно с домашна храна, защото тя е чиста храна. Мирела Дончева сега включваме на живо от Великотърновското село Драганово. Мирела, какво сте приготвили да готвите днес за нас? Здравейте! Невероятни неща готвим днес в кухнята на нашата домакиня. Баба, не точно, по-скоро маминка Пепи, заедно с нейните помощници Криси и Йоли. Както и ти каза Мариана, от понеделник децата отново се връщат в класните стаи, но преди това ваканцията продължава още 2 дни и обичайно в тази ситуация на ход са бабите, които поемат грижите за своите внучета. А пък вярно е това, че всички ние сме отраснали здрави, големи, благодарение на бабините гозби, които се произвеждат в градината, на двора и после от тях стават невероятно вкусни гозби. Сега, какво ще ни приготвите днес с помощниците? С моите помощнички днес ще направим една бърза баница, икономична баница, а също така може да се каже и баница, която да изпразни или да почисти хладилника. Това са неща, които обикновено остават по-мъничко. Мъничко хляб, който много е хубаво да бъде стар хляб, мъничко кисело мляко, сирени, яйца и от тези неща ще забъркаме една хубава баница. Важно е обаче да кажем, че тези яйца, с които ще забъркаме баницата, това е кисело мляко и това е сирене, са домашни. Да, домашни са. Абсолютно вярно. Домашни са. Яйцата са от нашите кокошки, щастливи кокошки. Киселото мляко и сиренето е от една съседка, която все още продължават, имат крава, продължават да правят и кисело мляко и сирене, и така, че са екологично чисти. И здравословни, да успокоим съвременните майки, които много се притесняват в това отношение. Точно. Аз сега искам да те помоля да започнем да приготвяме заедно тази лесна баница, а пък аз искам да попитам помощничките, вие кои
манджи харесвате повече? Тези на баба или тези на мама? Аз обичам повече на баба. Защо на баба Госбите са по-хубави? Между другото и аз трябва да споделя на нашите зрители, че винаги така, въпреки че майка ми се е поразсърдвала, ама на баба Госбите са си на баба Госбите. А, да. Какво най-много обичате баба да ви приготвя и сега, докато сте и ваканция? Аз играх. Ти игра? Ами докато игра, баба с какво те подсилваше за игрите? Какво приготвяхте заедно? Ами, аз съм ми помагала, като правим козунак. Ехе, ама това е много сложно, козунак. То си е направо, виж, пилотаж. Сега да се включите и вие все пак в тая баница. Казахме, че ще помагате. Ей, сега само секундичка да сложа и другата хвилийка. И децата ще започнат да попълват дупките на филийката, защото трябва всичко да бъде на тавата, всичко трябва да бъде попълнено, а през това време аз ще направя разтвор. Освен обаче тази лесна, мързелива баница, ти си ни подготвила една традиционна рецепта, която аз помня от моето детство. Да покажем ли какво се случва на котлона на нашите зрители? А пък децата да ги оставим тук да попълнят... Добре, съгласна съм. Значи, както се разбрахме, попълвате абсолютно навсякъде, чупите филийката и слагате. Добре, отиваме към котлона. Това са така наречените мушмулки, които помним от нашето детство. Най-важното е маслото да бъде абсолютно вряло, за да бъде горещо. Това е пържено. Със сигурност много майки, които се притесняват от пърженото, малко така ще ги стресираме сега. Не бива да се стресират, защото има една тайна съставка, която пък тя пък ще ги стресира. Една супена лъжица ракия се слага в тестото и тестото не поема никакво масло. Ще го видите след малко, като станат готови. Но все пак децата трябва от време на време да ядат по-малко пържено, защото колкото и вредно, пък толкова е вкусно. Ще видите. Вие, бабите, винаги се стараете, а децата да са добре нахранени, да им е вкусно, да имат хубави буски за щипане. Разбира се. Ето сега първото, с помощта на пръста, пускам първото. И дано да е горещо маслото. Много е вкусно това. Аз наистина много обичам такива и бухтички. И интересното ще бъде, че ще започнат сами да се обръщат, като станат готови. Да се въртят. Само да не пръсти. Няма страшно, оператора ще се дръпне. Аз отново се връщам така при децата, да ги видят те докъде стигнаха и да ми разкажат всъщност вашата баба пита ли ви често дали сте гладни, дава ли ви честичко да си хапвате? Да. Абе, забавно си е през ваканцията на село. Я ни разкажете какво правите тук. На воля, игри, колелета, приятели. Аз се играя с моята кученце. На теб къде ти харесва повече? В града или тук на село при баба? Ами при баба. Защо? Защо на село е по-хубаво при баба? Ами защото там мога да й помагам и мога да си играя с на воля. Да видим сега и баба докъде стигна с нейните вкусни неща, да покажем и крайния резултат и всъщност да ни кажеш с какво тези мушмулки е най-добре да ги дегустираме. Ами аз съм приготвила и сладко, също домашно направено. Едното сладко е от смокини. Другото е от сини сливи, домашно направено и ще го опитате и него. И то също е много любимо на децата, а понеже, както знаете, в живия ефир всичко се случва много бързо. Ето я и завършена баницата, от която сега с децата ще си похапнем, ще опитаме и мушмулките, ще опитаме и вкусното домашно сладко, което също е направено от плодове, които са отгледани в градината на тази къща. Изобщо, Мирелка, разбирам, че ще си похапнете добре. Комбинирайте поне тази баница с кисело мляко или с салата от зеленчуци, за да може все пак да не сме толкова скандални днес в рубриката Ето си. Го.
храна в кутия. Да. Казвам, че си скандална. Приготви домашна баница от стар хляб и отделно това пържени бухти. Наистина това, което ще сложим в кутията за децата в училище е така спорно. А, и ракията забравих в тестото. Но все пак не искам да съм адвокат на дявола, но спасява ни това, че всичко е домашно, наистина. И трябва да отбележа, че маслото, когато се пържи, то от тези мазнини, които не стават канцерогени при прекалено висока температура. Така че, виждате, изпълняваме всякакви рецепти за всякакви вкусове, дори за хората, които са свикнали да едат бял хляб и мазно. Вярно, не е рецептата, която ви показахме с киноа и броколи, например, но пък е за предпочитане пак пред купешката баница, в която има съставки, които със сигурност не са здравословни. И сега, понеже така ли иначе се върнахме към детството, още нещо от детството в отминали времена вече, което можем обаче да предадем на нашите деца днес. Тогава децата са си играли с кукли от прежда. Пръца лесно и няма опасност да наранят детето в легълцето му, да речем, ако то обича да спи с любимата си кукла. И Ирина Николова и операторът Анатоли Костов ни срещат сега с една жена от Благоевград, която продължава от няколко години да изработва такива играчки. Нужни са и една игла и малко конец. Така Йонка Тодорова създава цял свят от образи на животни и растения. Занаятът ти е завещан от нейната баба и майка, докато плете твори, а мисълта й се рее някъде в приказния свят. Правейки нещо, занимавайки се с нещо, от ръцете ти излиза нещо красиво, да кажем. Защото реално ние какво правим? Взимаме едно кълба прежда и една игла. И от това нещо получаваме нещо красиво. Абсолютно. Така че това е удовлетворението, нали? Че губейки си времето, както някой казва, все пак има някакъв резултат от това нещо. Играчките оживяват в ръцете и стават любими герои на деца от различна възраст. Придава им форма и обем, като запълнеш използва антиалергичен силиконов пух. Тези очите, които се слагат, единият вариант е този, който е, така да кажем, тук е бродирано окото. А тук са така наречените, ги водят очи с безопасно закрепване. Това е на една като винче и отзад се слага една тапичка. Има няколко различни варианта, по които може да се плете. Е, това е тук бримчицата, която е. Тук стои като кръстче, а тук стои правичко. Когато се плете така нареченото кръстче или кръстосано, се получава малко по-плътна плетката, което е важно и хубаво за играчките, защото стои по-здрава формата, съответно пълнежа ни излиза. Сплетени мотиви декорира различни предмети и дрехи, така им придава нов живот и друг облик. Когато започнеш да се интересуваш от плетивото, това е един безкрайен свят. Могат да се плетат много-много различни неща, като се започне от чисто до такива практични, които са, нали, като едно време, както са плели чорапи, търлъци, пуловери, жилетки, такива неща. И се стигне вече до тези, някои дето казват, непотребни неща, но за сметка на това те са много забавни и красиви. Йонка съчетава модерното и традиционното. Нашата българската бродерия може да се използва да се правят различни неща. И все още има хора, които правят и носят. Даже последните години, като че ли стана и модерно, да се правят бродираните ризи, даже рокли цели се правят. Значи, тук там има останали жени, които могат и правят възстановки на стари автентични модели. Това включва и бродерията, там включва като елементи и дантела, която може да бъде или бродирана, или шитата дантела кене, която е различна. Съответно могат да се правят ето такива като покривчици, като някакви такива неща могат да се правят. Това са такива книгоразделители. И както занаятът ти е завещан от жените в семейството й, сега се опитва да го предаде на дъщеря си и да я въведе в света, където въображението може да стане реалност. България в 60 минути продължава след малко, така че имайте търпение и ни чакайте да се върнем. Започна сезонът в детското ветроходство. Днес беше даден старт на 41-та регата Бриз Пролет. Състезанието се провежда във Варненското езеро и ще продължи до неделя. Участват над 120 ветроходци от 12 клуба и нашият завеждащ ветроходство във Варна, знаете, Силвия Русенова, беше на старта.
Здравейте! Ето, че отново сме свидетели на тази красота с тези десетки бели платна тук във Варненското езеро. Това стана възможно заради регатата Бриз Пролет 2021. Това състезание е част от календара на Българската федерация по ветроходство, като ветроходците ще се борят в 8 класа, 4 детски и 4 олимпийски. Организатор на събитието е Варненския клуб Черноморе Бриз. Тук с нас е Росен Марангозов, който е председател на Българската федерация по ветроходство. Господин Марангозов, започна състезанието най-после 2 часа, малко по-късно от обявения старт. Защо се забави? Заради атмосферни условия? Точно така, заради атмосферните условия и имахме известни затруднения с пускането на вода. В момента беше даден старт за клас Лазер, общ старт беше даден, но като гледам какво е станало при втория сигнал, значи това е общо отзоваване. Фалс старт за всички. Детските класове стартираха преди около 15 минути. Тази процедура се забави. В момента са на първи знак, подхождат към втори и може би след около 25 минути ще финишират. Нашият екип засне и как се подготвят децата и младежите непосредствено преди състезанието. Вижте. На къде върви подготовката при вас? Еми, готови сме, оправяме лодката и след малко чакаме за старта. Добре. Какво ще ви остава да направите по лодката, защото виждам, че тук се занимавате с въжето? Да си дооправим фаловете и да си дигнем платната и сме готови. Здравей, как върви подготовката? Добре. Какво правиш точно сега? Ами в момента оправям грота и после трябва да го вдигнем и остава още едно платно само за оправяне. Ето един представител на клуб от Приморско. Какво правиш в момента? Етапа за удължителя на лазера. Тя за какво служи? Да не влиза вода в самия удължител. Ти си от клуб от община Балчик. Да. Защо точно ветроходство се реши да се занимаваш? Ами защото нито един друг спорт не ме привлича и когато чух за него, просто реших да се пробвам. И така вече от 7 години тренирам. Сега по време на пандемията има ли възможност да се тренира този спорт? Има, той е индивидуален спорт. Няма опасност от заразяване от COVID-19, понеже че има голяма дистанция между лодките. А защо точно ветроходство си решил да тренираш? Ми не знам, от дете просто ми влезе в сърцето, още от преди ден като отивах на кея и като видях лодките и така си казах, че това е моят спорт. Награждаването ще бъде в 16 часа в неделя на 11 април. По календар следващата регата трябваше да бъде в Несебър, но те отмениха поради епидемичните условия, които в момента са малко по-различни. И очаква се да се проведе следващата регата в Бургас, регата Порт Бургас, началото на май месец. Много ви благодаря. И така, както разбрахте, награждаването в тази регата Бриз Пролет 2021 ще бъде в неделя. Пожелаваме успех на всички състезатели. И до награждаването има много време. 2 дни тези деца ще плават в тази необятност и невероятна красота. Оставаме във Варна сега заради двойка черни лебеди, които имат рожден ден утре. Стават на 6 години. Не, че те самите се вълнуват от това, но нямат нищо против специалното внимание на хората към тях. А Варненският зоопарк организира конкурс за детски рисунки на лебедите. Антонио и Вероника се казват те. Мариана Малева предава от зоопарка във Варна. Здравей, Мариана! Здравейте! Вече над 20 деца са предали своите рисунки и искат да участват в конкурса, обявен от зоопарка във Варна по повод 6-тия рожден ден на черните лебеди. Тук можете да видите подредени част от тези рисунки. Някои от тях са придружени с послания, други с пожелания, но с най-голяма обич от малките деца. Буквално преди минути от касата ни донесаха още една рисунка. Искам и нея да ви покажа. Това е един от черните лебеди с част от своето потомство. Отгоре пише Вихра, 8 клас или 8 години, не мога да разчита, но сега ще я предам на директора на зоопарка, за да участва наравно с творбите на другите деца в конкурса. Все пак има състезателен характер.
Интересното за черните лебеди е, че те са защитен вид. Малко по-дребни са от белите лебеди, но са също толкова грациозни. И друго важно условие, ако решите да отглеждате черни лебеди, трябва да знаете, че те имат непредсказуем характер. Тоест, вие трябва да се нагласите към техните особености, към техния характер, а да не очаквате обратното. Откъде пристигнаха обаче тези лебеди? Как стигнаха те до Варна? До 2012 година Варнинския зоопарк притежаваше черни лебеди, но неприятен инцидент ни остави без такива. И 2016 се роди спонтанно от нашия екип да направим една дарителска кампания. И в момента, в който я обявихме, часове буквално си обадиха двама със собственици на една строителна фирма и казаха, ние ги купуваме, нали, лебедите. И след една седмица бяхме горди собственици вече на черните лебеди. И тъй като те бяха хората, които ни дариха, всъщност и те са кръстници на тези лебеди и те всъщност дадаха тези прекрасни имена. И започна репортажа с това колко са непредсказуеми и затова искам да продължа с една теория има за несигурността, която се казва именно черните лебеди и от един математик американски, той има и книга на тази тема. И тази теория, именно черните лебеди, предсказва много редки и случайни събития, които именно се с характеристиките, че са непредсказуеми, имат огромно влияние и могат да бъдат тълкувани с задна дата. Така че са непредвидими и ако искате да гледате, не дейте да очаквате да се приспособят към вас. Наистина, ние очаквахме да дойдат точно тук, в тази част на езерото, но те се оказаха, че са на отсрещната страна. Преди малко дойде и доктор Михаил Василев, който се опита да ги привлече с купичка с зеле. Зелето ли е най-любимата храна на лебеди? Защото аз за първи път го чувам сега. Да, това, което ние сме забелязали, че зелето е една от най-любимите храни на лебедите. Поне една от храните, които са сухоземни, а иначе те предпочитат водна растителност, която откриват в нашите езера. Как се разбират с техните бели събратия, с посетителите? Към тях как се отнасят? Към посетителите се отнасят доста добре, към нас не чак толкова. Защо? Това си има причина, защото ние се налага от време на време да ги местим, тъй като когато наближи летния сезон, ние ги пренасяме от тяхната зимна волиера в просторните летни езера. В момента наистина е те се намират в по-широкото местообитание. Нещо по-специфично за техните характери. Полигамни ли са? Има ли доминиране в семейството, жената над мъжа и обратното? Да, има доминиране. Като цяло мъжкият доминира, който е малко по-едър и доста протективно настроен спрямо женската. Той я защитава от неприятности. И лебедите са едни моногамни животни, едни от най-известните моногамни животни, които остават заедно за цял живот. Всъщност, това, което е интересно да споделим, че процентът на разводите при лебедите е само 6%. Много интересна наистина подробност. Нека да поканим всички утре тук в зоопарка във Варна на официалното отбелязване на 6-я рожден ден на черните лебеди Антонио и Вероника. Утре тук ще бъдат обявени победителите в конкурса за детски рисунки. А следващия рожденик в зоопарка във Варна ще празнува в края на месец април. Това е камилчето Айван. Надявам се отново да ни поканят. Да, така е много мило. Мила е тази покана, така че ще се отзовем. Така се разделяме до понеделник. Слънчеви ще са съботата и неделята. Вероятно много мотористи ще извадят моторите си да се порадват на това хубаво време. Да знаете обаче, че Пътна полиция ще обръща специално внимание на мотористите този уикенд. От утре до 14. Ще се видим в понеделника.